Здравейте! В това видео правя анализ на 11-та седмица от моя тренировъчен план. Започваме с понеделник. Направих съвсем кратка тренировка от 5 км с леко темпо за около 28 минути цялата проведена тренировката в парк. Във вторник направих първата важна тренировка. Това беше интервали, като идеята беше да направя 5 по 1000 метра. Темпото трябваше да е около 3.30 на километър. Успях да направя тази тренировка. Тренировката проведох на стадион. Ето тук може да видим и съответно 5-те интервала с бързо бягане и съответно почивките между тях. Извадил съм ги на една картинка. Първата отсечка от 1000 метра съм направил за 3 минути и 30. След това почивах 3 минути и 10. Следващата бърза отсечка беше пак за 3.30 за километър. След това почивката пак беше около 3.10. Следващата бърза 3.31, почивка 3.11, 3.28, почивка 3.10 и последното 3.36, малко, съвсем малко по-бавно. По време на почивките леко бягане, вървене, докато почина малко за следващата бълза отсечка. Получи се добра тренировка, 5 по 1000 метра интервална тренировка. На следващия ден, в сряда почивах, четвъртък също не бягах и следващата тренировка беше петък, която беше леко бягане. Направих го около 12 км, продължителност около 1 час, като темпо средно около 5, имаше някои малко по-бързи километри, имаше и по-бавни, средно темпо 5 км, 12 км. И за следващата тренировка в събота бях готов, отпочинал да направя хубаво бягане. Стана доста дълго като разстояние, но това, което исках да правя, темповото бягане 2 по 4 км, успях да ги направя. Ето тук също може да видим моментите, в които съм правил бързите. И по километри, ето от четвъртия километър е бил 3.50, петия 3.48, шестия 3.48, седмия 3.47. Това бяха първата група от 4 км с темпото за темпо бягане. Следващите 2 км бяха леки, 6.46 темпо и отпочинах, за да направя следващото група от 4 км темпо бягане. Отново 3.49, 3.49, 3.48, 3.48. Моята скорост за темпо бягане е около 3.50 на км, така че точно с подходяща скорост съм направил. След това направих още няколко км леки. Тренировката се получи и продължителност час 28, 17 км и половина дори стана. И да видим как бъдат километрите за тази седмица. 0 в неделя, понеделник 5, вторник 11, сряда 0, четвъртък 0. Сряда съм го сложил червено, защото може би трябваше да направя някакво леко бягане. Крайна сметка пак не успях да достигна тези 50 км, които исках да бъдат за седмицата. Пак с петък и събота малко повече бягане, но не станаха пак 50. Причината е, че от тук някой от тези нули трябваше да бъде бягане. Става въпрос за леко бягане. Двете важни тренировки в вторник и в събота ги проведох и бяха много успешни, но от някъде губя километри от лекото бягане. Просто не успявам да направя всичко както искам по план. 46 км за седмица, в която съм пребил 50, горе-долу добре, но все пак съм сложил червеното поле. Това е за 11-та седмица и вече предстои последната седмица 12, в която вече ще бъде и самото състезание. Това е за сега.